И здравейте, приятели, аз съм JBS8. Сър Мъфин го няма, защото той спи. Играем в Simplecraft, в който си направихме хотел още преди 3 месеца сигурно. И сега ще ви разведа. Ето, насам има закусвалня. Ето, тук. Тук е джакузито. И от тук отивате към градинката, което не е кой знае какво. Тук имаше казино, но ние го преместихме, защото беше много малко и не трябваше да го... Махнахме го просто с GEC 09, както казах още в част първа в PvP BG Fight PvP. И ето, както виждате, се събират хора. То сървър е супер известен. След малко ще ви разведа и по стаите. Само да ви покажа замъкът на GEC 09. Ето го казиното. Те са сложили флаг. Съжалявам, хора за това. За този фейл, който стана. Мисля, че няма да мога да премина. Изчакайте, ето. Тук. Да. Това е къщата на Сър Мъфин. Ето. Той преди беше с друг скин. Гонгала се казва. И ето го и замъка. Хора, това е най-великото нещо, което сте виждали досега. Толкова е голямо. Стига с този флаг. Навсякъде флаг, хора. Виждате ли? Няма значение. Ще ви го покажа отвън. Ето. Не е правено на геймод, нито хотела не е правен на геймод. Всичко е на геймод 0, тук, което го виждате. Всичко сме го правили. Аз, Сър Мъфин, GEC 09, 100, Only Killer. Много хора го правихме това, приятели. И сега ще ви покажа хотелът. Няма да кажат хай, бе. Няма да ви кажат хай. Виждате ли? Този мост го правихме аз и Сър Мъфин. Ето. Също помагаше и DJ999. Това е моят скин, с който бях преди. И нека преминаваме към самият хотел. Ето го басейна. Тук са правилата. Всички стаи са заети, да знаете. Но все пак влизайте. Сървърът е велик, хора. Ето, тук. Ако си купите стая за винаги, можете да и правите всякакви промени, но не и да грифате и после да си тръгвате. Така. Тази е купена. Няма да мога да влезна вътре. Тази също. Тази също. Приятели, те всичките са изкупени, затова така. Ето го и нашия. Ето го. Това е нашата стая. Както виждате, колкото по-нагоре отивате, толкова по-хубава гледка има. Опа. И тази също е купена. Тази е VIP стая. Страхотна е, аз съм я правил с GEC 09. И IP-то ще е в описанието, приятели. Надявам се клипът да ви е харесал и чао!